Здравейте, продължаваме с годишния преговор за 6 клас, 9-та задача. Стойността на израза, виждате какъв симпатяга е, имаме два вида скоби. Първо започваме от най-вътрешните, т.е. най-малките. Имаме да умножим 31 по 5, ето тук 31 по 5, 5, 3 по 5, 15, нямаме едно на ум или 2 и там. Другото в пак малките скоби, 7 по 6, 42, 2 и 4 на ум. 2 по 6, 12 и 4, 16. От 155, 162 преди 6 клас не можехте да изваждате, сега вече може да извадите от 162, 155 и пред него да напишем минус. 12 минус 5, 7, 5 минус 5, 0 или само 7 ще пишем. Така, останалата част до там ще я препишем с видовете скоби. Така, по пътя на преписването си може да направим ето тази част. 45 на 9, знак ще бъде минус. 45 на 9 е 5, минус 5. Преписваме минус скобата, ето тук, после и тази скоба ето тук. Вътре минус 17 по 4 също може да го извършим. 7 по 4, 28, 8 и 2 на ум. 4 по 1, 4 и 2 на ум, 68 минус 68. Този минус си остава. И в скобата получихме 7, обаче това е минус 7. Да не му забравим минуса, т.е. двоен минус ще имаме. Минус 7. Затова ще го разделим с скоба. Така, сега продължаваме действията. Минус 5 приписваме, минуса приписваме скобата, минус 68, тук става плюс 7. Така, можеше и нормална скоба да бъде. Минус 5, минус, в скобата ще се получи минус 61. Така, или минус 5 плюс 61. И това е равно на 56. Точка.